Точно в 10 часа кандидатът за кмет Диана Иванова, придружена от общинския ръководител на партията Росен Даскалов, отвориха вратата на Общинската избирателна комисия. С нея бяха Наталия Кръстева и Свилен Иванов, които представиха заявление за регистрация на председателя на комисията Николай Братованов. Аз съм регистрирана като кандидат за кмет и съвсем скоро ще ви съобщя приоритетите в програмата за управление на община Русе, която ежедневно допълваме при срещите ни с граждани, защото моето дълбоко убеждение е, че управлението на общината трябва да става заедно с гражданите на Русе, с всички русенци. Благодаря много на всички за подкрепата. След това знаем, че ни чака усилена работа, затова нашата цел е да спечелим изборите още на първи тур, в което сме абсолютно убедени. С Божията помощ и с помощта на всички русенци ще вървим напред. Листата на ГЕРБ на кандидатите за общински съветници ще бъде готова в петък.